И какво става, машинки? Аз съм Фрокта Зет, като с мен е Фрикоин, скажи къде тук. Хай. За днеска нямам планирани планове. Аз съм Дорус тук. Имам много яки команди, които няма да показвам в този епизод. Някакъв тъпо развитие имаме. Играем общо от колко бе? 10 дена някъде. 10 дена ли? Тук играем от няколко рестарта. Не имам предвид въобще от 8 рестарт. От 8 рестарт? 2-3 седмици. Да, нещо такова. Ама не е редовно, да кажеш. Многократно по-висока от реалната, както разкриха от господари на ефира. Отговори в този ползватели да бъдат някаква в Apple и в Apple. Те не предоставят. Днеска няма ходим на PvP. Ще ходим, не знам. Ще ходим на PvP, да си харчиме броните. Аз малко джъркик. Дай. Малко. Не знам, брат. Ето тук нашия пидерас DJ Diogo не е махнал треса. Аз съм добавен, бе. Сериозно ли, бе? Не. Защото се кукчията на селото. И да се похвалим, че нашия приятел PSD1, сега само ще ви разкажа за него, че е баннат на два ника и на третия само просим. Това е правилно. Да. Може да изпратя скриншот, ако това не се е махнал. Махнал се, къде ми вика дано да пукнеш нещо да ти го не Значи, сега ще разкажа малко за този вашия път, не знам някой ще дали го гледа, ден. Ще тая канала му в описанието да ударят по един дислайк на клипчета. Да, нека ви разкажам, даже от някои разговори това Freecoins федерация е участвал. Така, нека разказвам. Първо, аз един ден, нали, решавам просто да се променя ника на самия канал и тази шматка PSD1, както се писал PvP Gamer, толкова голямо въображение има това момче, че как да го кажа, откраднал ми ника. Аз си го измислих, просто не го написах, защото напишах в нека PvP Gamer и излизат бахти търсенията човек, бахти каналите има. И някакво, аз след един-два дни му виждам ника PvP Gamer, викам, бахти лапето човек, нали Валка? Да, бе. Викам, баси не въображи, това дете въобще не мисля човек. Няма непременно смисъл, това е малко тъпо да търсиш нета за ник, но някои това го правят. Нали, колкото и да нещо, не да копираш на приятел самият ник. И той само се оплаква, само се хвали, аз съм добър на PvP. И като почне се би с нас, викам, да, брат, ти си както нормално сега. Сега давам думата на тебе. Нали, биеме се на PvP, аз и той. И един го пише за хак, защото, нали, много му лагва. И с едно е антинокбак. Пишат го да го проверят и ми вика, нещо, скайпа ми се бъгна. Ама не съм сигурен доколко му се е бъгнал скайпа. Вика, не мога ми се включи. Чакай да кажем два пъти. Да, и при това два пъти. С PSD и с Golden Twist. И нали там вече вика, нещо скайпа ми се бъгна. И там някой написа, това е бан веднага. И го джелнаха. Не, с PSD го баннаха, с Golden Twist го джелнаха. И това е. Това е голямата истина. Просто ви казвам това, че никъде не го добавите. Райдва, проси. Да, така. Опасно да го знаете, проси. В самата игра, защото горкото момче не може да се разви. Аз затова почвам да спирам да го добавям в ресовете, защото Freecoins се е свидетел, че той е по-лош от хабяч. Да. Ако не знаете, аз съм шлаумаца. Да, ще оставя малко описание. Да. Какво друго да кажем?
нали, идиота на посъздаване. Еми, какво да кажем? Няма какво да кажем, това просто не Да, той просто си пише в каналите, колко да има някакви тъпи гледания. Ще пише в каналите някакви яки комната, някакви такива глупости, като аз като почна да се бия с него, той на земя не усеща. И само аз да ви кажа, че това момче адски много лъжи. Лъжи, брат на мен колко пъти нещо ми купиха, там колко му бяха купили, ще му купуват нов компютър, казвам ми го преди 2 години. Какво друго бе? Да, за PvP-то. Брат, аз съм толкова добър, че ме пишат за хак. Да, аз гледам, брат, и като се биш с по-малко от нулчета, как няма да пишат за хак? Той като се бие на него много му лагва и го мислят за анти-нокбак. И го баннаха. Да, човек. Правете си сметка какъв лак. И сега като бил пред дядо му уж, вика, колко мощен копия му дядо. Аз викам, брат, той дядо ти още е бил жив, когато е нямал думата компютър, ти какво очакваш? Аз пак има по-мощен компютър, брат. О, Боже Господи. Някакво... Много е смешен човек, мисля... Нали? Някакво Да, се бе. ми бахи смешното и се оправда с някаква тъпа причина, че му лагвало, а той просто... Аз гледам клипчето един път му лъжи и вика, брат, ми лагва аз за това. А на мен наистина ми лагваше човек, не знам дали ще лечеше на... в ония сад, дето беше с дуелите, сети ли са? Да, Лайфкрафт. Същия. И вика, брат, на мен ми лагва човек и като качва клипа, влака ти забеляза ли почти никакъв лак няма? Не. Не беше така, както го описваше все пак. Да. Някакво ми вика, бой, знаеш как ми лагва човек? Аз не знам, то дали се лечеше, аз едва мърдах, брат, сещаш ли се? Да. И аз този клип много го снимам за той лапе посъздаване, но PvP Gamer. Ще му оставя канала в описанието да възможно някой дислайкове да му ударите. Аз съм убеден, че той лапе ще направи клип срещу мен, не съм се подготвил. Даже вече на това дете толкова много ме ядосва, че планувам да му направя един хубав подарък на име, не знам, Удване или не знам. Знам как се хаква канал, обаче аз не знам такъв, няма да хаквам. Даже не знам точно с какво се хаква, той мегата, аз му гледах клипчето, така там дара нещо си. Има интервал. И сега го гледаш посъдава брат, как види това видео, веднага отива в канал на Мегата, вижда как се хаква акаунт и ти хаква твоя. Той е прекалено тъп да го направи, така че... Ама по-добре не дава повече идеи, защото не се го гледа клипчета. Ти имаш ли нещо да кажеш набързо за посъда още? Да, имам. Той ме блокна, защото рейдж куитна, защото не му дадох два чифта бутушки. И после е писал на Фрокце или Бонгдъл на бой, дай ми ти бутушки. И той му каза не. И аз му написах там нещо в скайпа, едно лично нещо. И той ме блокна от рейдж куит. Да, много рейдж куитва, много райдван и въобще не си мисли да го добавих и за секунда. Много е отворен, обаче като дойде от близко смисъл на PvP или нещо в реалния живот е много затворен, знам. Даже ми вика, човек влизай ми в гръб, не отпред, аз и някакво, този прикол извика им, брат, той е по-мъжко отпред, отколкото в гръб, бе. България и Румъния могат да се изсипят на острова. Добре хора, надявам се това информативно клипче за посъда едно да ви е било полезно. Абонирайте се, лайквайте, коментирайте. Канала на Freecoin ще го има в описанието. Канала на посъда едно да го дислайквате, също ще го има в описанието. И да хора, Политика и до